Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването "Книгите, които ни свързват". Очакват ни много интересни срещи, така че останете с нас. В Кюстендил бяха отбелязани 100 години от рождението на Христина Милчева, а Регионалния исторически музей и читалище Асклепион връчиха награди за будител на 2024 година. За мен наистина така е чест и удоволствие да ви приветствам с добре дошли в възрожденската атмосфера на музей Ефиджиева къща. Настоящото събитие е посветено на 100 годишнината на Христина Милчева с нашия приятел. Асен Милчев беше замислено отдавна, но му беше съдено да се случи точно днес. Хубавия и чисто български празник, Деня на народните будители. И в това, както ще се убедите през настоящата вечер, никак не е случайно. Както е с приноса на Христина Милчева, на Мила Милчева, на господин Асен Милчев. Тук в тези две скромни витринки сме изложили само една мъничка част от огромното дарение, което той направи от името на своята майка и Леля на Регионален исторически музей Кюстендил. Наистина е така, съм щастлив и отчасти вече така обновената къща музей, която отново ще заживее като истински пълноценен експозиционен обект на Регионален исторически музей Кюстендил. И тъй като и основната идея е двигател госпожа Виолета Танасова, с нея се договорихме малко да променим дневният ред, защото сме както казах, пред 1 ноември и тук сред нас имаме хора, будители. Инициативата е на читалище Асклепион, но с и горещо желание и с благодарност към тези хора, чието имена след малко ще научите, се присъедини и Регионален исторически музей Кюстендил, тъй като с всички тях сме работили, допринесли са и за дейността на музея, особено единия от будителите. Да. Като след малко ще разберете всички. Не знае дали всички знаят. Никой не знае. Никой не знае. Още по-добре, т.е. ще има изненада. Така че давам думата на госпожа Танасова. Истина се вълнувам да ви видя тук приятели и хора, които ценя, с които е удоволствие да се срещаме на различни събития. Инициативата за нашата среща всъщност е на Асен Милчев, сина на Христина Милчева. И аз му благодаря за това, че той даде тази енергия на събитието и че ни мотивира да го направим. Както и Валентин Дебочички каза, хубаво е, че ние се събираме. Така се случи точно в навечерието на Деня на народните будители. Както и да оценяваме този ден, каквито и нови знаци да му даваме и с каквото и да го натоварваме, той все пак показва нуждата у българина и у съвременния българин все пак да има нещо, което да му свети, което да е пример за него, което да е знак за безкорисност, знак за отношение към обществото, това, което можем да правим всички заедно за това, което е наше единно общо. Ние учредихме една награда будител съвместно с Регионалния исторически музей и ще започна с това. Наградата, освен почетния диплом, придружаваме и с екземпляр от книгата за майсторите, цветорезците и зоографите
на Христина Милчева. Едно ново луксозно издание, което дължим на нейния син Асен Милчев и на когото благодарим за книгите, които ни предостави, за да дарим на хората. Ще започнем с името на един човек, към когото аз изпитвам особено уважение, не само заради възрастта му, а заради неговия наистина будителски жив дух, с който той улавя всичко, което смята, че е обществено значимо и което той има потребност и желание да сподели с нас и да бъде съхранено във времето. Тази грамота е за господин Милчо Спиров, за неговата дългогодишна всеотдайна краеведска дейност. Много благодаря за това. На колко години си сега? Да. На колко години си сега? Сега ще кажа. Да. Първо, малко да се успокоя за това, защото 90 годишнината ми изисква известно спокойствие. Но заедно с това ми дава и кураж, и възможност да се почувствам и млад, и щастлив на тази среща. Това го предчувствах и това ме обзе още с първата стъпка, когато започнах да се качвам с помощта на сина ми в тази зала. Моя дългогодишен житейски и професионален път ми даде основание да се гордея, че съм кюстендилец, че съм шишковчанин, че тук Кюстендил има такива хора, както госпожа Виолета Атанасова, които непрестанно повишават духа, самочувствието, облагородяването между хората. И аз като дългогодишен учител, директор, инструктор по окръжен комитет на Комсомола, ама сега вече не смеем да кажем това, че сме били, но сме били и овчарчета, и козарчета, и какво ли още не, но сме сега и хора, една почет и уважение за това, защото ме отдали всичко това, което сме считали, че е потребно един човек да остави в своя житейски път за потомството, което да възпитава, да се пресъздава и по този начин българския народ да се облагородява. А облагороден българския народ с честност, с трудолюбие ще засвидетелства думите на Владимир Димитров, майстора, че ако има рай на земята, то това е Кюстендилския край. Със сърце село Шишковци. Благодариме, жив и здрав да сте. До година пак. До година пак. Сега наистина така ми е особено приятно, защото следващата ни почетна грамота е за нашия така дългогодишен колега, доцент доктор Екатерина Керемидарска, която така познава Ефеджиева къща, направила е страшно много неща през професионалния си път в музея, но настоящата награда е за това, че доктор Керемидарска продължава. И продължава така, като истински водител да подпомага, да създава музейни сбирки към читалищата, да подпомага читалищните секретари в тази дейност, така че аз ще имам честа да връча грамотата. Голяма изненада ми направих. Ами, това беше целта, да все пак да бъде изненада. Скъпи приятели, Ефенджиевата къща е моята младост. Тук започва моят портрет. Вижте, вече в пенсионни години с голямо удоволствие идвам. Борих се за нея да не мине в
реституцията, ходих в съда, се явявах без да съм юридическа личност. Тук имам колеги, които бяха тогава с мен. Илонка Захарева, заедно сме работили 18 години. Това е къщата, която аз се гордея, че успяхме с обществеността на Кюстендил, с помощта на съда, на окръжния и районния съд да запазим от реституция, за да можем в този момент да се радваме на тази обстановка. Голяма част от експозицията сме заварили, но и сме обновили. И така, че и дарението, което е по мое време, тогава се получи дарението на госпожа Мирчо, което е чест за нашия музей. И кюстендилци, бележите кюстендилци тук са оставили своето имущество, това ще го видите в обзавеждането. Благодаря ви, че все още ни има на този свят, нали? И че присъстваме на такива хубави сбирки. И благодаря най-много на Виолета Танасова. Следващата ни е така, наистина, почетна грамота. Точно така, Будител, 2024 година е за госпожа Теменушка Станчева. Тук основанията сме написали на грамотата, естествено. Това е за дългогодишната и работа с децата, за да може една част от тях, някой от тях, да бъде като господин Спиров, да надмине и професионалните историци. И някакси така стана поредността, че препредаваме от поколение на поколение, така че се надяваме, това нещо най-ценното е да създадем поколение, което да продължи да издирва, да тачи, да подпомага. Така че, госпожа Станчева, заповядайте. Благодаря ви много. Благодаря ви. Това наистина изненада. Да. Не очаквах. Аз с дълги години ходя в плодороден край и основната ми цел е децата са тези, които ще продължат нас, тези, които трябва да знаят нашата история и тези, които трябва да се гордеят, че са българчета. Може би 20 години водя плодороден край, отначало в училище, след това към Обединен детски комплекс Кюстендил и съм убедена, че ще имаме бъдещи трудолюбци. Следващата ни грамота е за Катя Хаджийска за принос при създаването на българската народна шевица и популяризирането им по света. Целия свят. Да. Надявам се, че една част от хората тук са запознати. Ние в музея сме добре запознати, защото Катя ни помага и на нас. Така че, Катя, пожелаваме успех още и аз безкрайно благодаря и съм толкова шармисана. Благодаря. Надявам се да оправдая всички тези награди и това доверие и изключително съм щастлива и съм развълнувана. Ама сигурни сме. Как мен ще ме определите за будител. Сега ще ти кажем как. И си пожелавам, единствено си пожелавам на тази достолепна възраст, като преждеговорившите, аз имам тази ясна мисъл. Само той е на достолепна възраст. Всичките са на достолепна възраст. Безкрайно съм благодарна за всичко. Дай да те прегърна. О, Боже, къде благодаря? Остана Бянка Ненова, която е с грип и затова няма да дойде. Тя е един дългогодишен реставратор в Кюстендилската художествена галерия, един човек, който безкорисно, безвъзмездно изписа, ще се каже, вече десетки новопостроени храмове в Кюстендилско, в Петричко, надолу в Пиринския край. И тя е един от хората, които заслужават нашето възхищение, нашата благодарност в ден като днешния. В момента има нейна изложба на първия етаж в Пирковата кула. Съжалявам, че не е тук, но ще имате други поводи, възможности да я поздравите.
Фотодокументална изложба 90 години Храм Свети Мина беше представена в Кюстендил. Тя беше подготвена от регионалната библиотека и Държавен архив Кюстендил. На днешния ден честваме паметта на свети великомъченик Мина и 90 години от освещаването на този храм. Голяма радост е за всички нас, че с подкрепата на регионалната библиотека и Държавен архив Кюстендил е подготвена една документална фотоизложба, която ни представя част от историята на храма и можем да се докоснем до моментите, в които храмът е бил издигнат, осветен, храм, който всички кюстендилци днес много обичат. Здравейте! С голяма благодарност и отговорност приехме предложението да се включим в отбелязването на 90 годишният освещаването на храм Свети великомъченик Мина. Обединихме усилията си с колегите от Държавния архив, тъй като библиотеката и архива като институции на паметта отвориха своите архиви и подбрахме документи, които са интересни както за самия храм, за построяването на храма. В хронологичен аспект проследяват този процес на подготовката, на събирането на помощи и дарения с документи от самия ден на откриването преди 90 години. Изложбата е постърна, тъй като то е най-подходящия и най-удобният формат, но всички архивни документи, които притежава Държавния архив и всички източници от Фонда на регионална библиотека, разбира се, в тяхната пълнота и цялост са достъпни за гражданите, които пожелаят да се запознаят по-подробно с тях. Целта на нашето участие в този храмов празник е да предоставим на нашите съграждани, които днеска са дошли да се поклонят пред паметта на свети великомъченик Мина, едновременно с това и да добият още едно знание, свързано с тези исторически моменти, които са свързани, които са се вписали трайно в историята на град Кюстендил. Могат да се видят снимки от първия ден на откриването, какво голямо множество интересна архивна снимка колегите ни предоставиха, направена от самолет преди 90 години. Ако днес сме свикнали с технологиите и дроновете са част от нашето ежедневие и такива заснемания не са ни вече дори предизвикателства не са ни интересни, то тогава е било наистина нещо грандиозно, достъпно и е останало за паметта на поколенията, колко кюстендилското гражданство и не само кюстендилското е било въвлечено в идеята този храм да бъде открит с този умален модел, както се казва винаги, на храм Александър Невски в София и с цялата идея да притежава Кюстендил един такъв храм, посветен на свети великомъченик Мина. Честит празник, първо да кажа. Много се радвам, че обединихме усилията си с регионалната библиотека, за да се получи една чудесна изложба, полезна за хората, от която могат да научат нещо. Ние просто изпълняваме нашата мисия да споделим с хората част от документалното богатство на целия Кюстендилски край, което притежаваме и съхраняваме. Богат фонд на храм Свети великомъченик Мина има в Държавния архив Кюстендил, като хронологичния обхват на документите, които съхраняваме към фонда е от 1884 година до 1947 година. Подбрали сме днес документи и снимки, които да напомнят, да покажат какво се е случило преди 90 години, празненството по откриването на храма, което се е състояло на 4 ноември 1934 година, а иначе във фонда богато количество документи, преписки на настоятелството на храма, преписки по построяването на храма с архитект Антон Торньов, който печели конкурса и изготвя проекта за построяване на новия храм. Документи има съхранени също за свещениците, които са председатели на настоятелството.
известни кюстендилски общественици, просветни дейци. Тук сме показали свидетелство за свещенодействането на свещеник Петър Цветанов Любенов в продължение на 18 години в храм Свети Мина. Той е автор на сборник Баба Ега или сборник за различни вярвания от Кюстендилско. Дякон Агапи Войнов е бил назначен за писар към храм Свети Мина. Митрополит Синесий Скопски също е свещенодействал в храма и е живеел близост до църквата Свети Мина. И други известни кюстендилски дейци, просветни, общественици и така нататък. Общо взето, това е. Благодарим от името на Негово Светейшество, от свое име благодаря и от името на цялото духовенство за тази изложба, която сте подготвили. Кюстендил бе една от многобройните спирки на пътешествието из страната на Романа Нишка и чаровната му авторка Виктория Бешлийска. Добра вечер и добра среща на всички. Православната църква днес чества паметта на свети Йоан Златоуст. Знам, че е съвпадение, но пък от друга страна знам, че няма нищо случайно. Йоан Златоуст е имал знаменита реч, умение да убеждава и да проповядва. И ако тази вечер трябва да се отдадем на енергията на думите, каква по-добра възможност от това да бъдем с Виктория Бешлийска. Да я аплодираме в нашия град. За втори път тук с третия си роман. Казват, че за авторите втората и третата книга са най-голямото изпитание, ако с първата са направили такъв фурор, какъвто вие направихте. И мисля, че успешно се изкачвате по стълбата на успешните автори. Тази вечер тук с нас е и Любен Спасов, представител на издателството, което издава всички книги на Виктория Бешлийска, Soft Press. С тези няколко приветствени думи ви казвам още веднъж добре дошли в нашия град и сме на ваше разположение, ние, вашата публика. Добър вечер и от мен. Както разбрахте, аз съм Любен Спасов, пиар в издателство Soft Press и за първи път съм в Кюстендил. Въпреки че аз съм родом от Самоков, от София, близо сме, но ето трябваше да дойда с Виктория Бешлийска за първи път в града. И съм много ентусиазиран, защото тя ми е разказвала много хубави неща за първата среща с вас тук. Така че очаквам едно много хубаво събитие. Аз ще бъда вашия водещ тази вечер, защото сме ви подготвили няколко изненади. Само искам да кажа, че наистина сме много заредени положително, защото от ноември, ние сме тръгнали така на една обиколка, Нишка пътува и със всеки изминал град виждаме толкова усмихнати хора, виждаме толкова положителна емоция усещаме от всяка една публика, че наистина нямаме търпение всеки път да дойдем при нов град и да усетим енергията на него. Така че няма много аз да ви говоря, повече все пак сме дошли да слушаме Виктория Бешлийска, така че отново аплодисменти за нея. И да кажа.
Добър вечер. Точно така, в много градове сме от октомври и сега ще ви издавам тук една малка тайна, а може и да не е тайна за много наблюдателните от вас. Когато обявихме всички дати от така нареченото пътуване на нишка или турне, както е вече по-популярно да се казва, Кюстендил не беше на картата. Но какво се случи? Ние го обявихме на 27 септември, ако не се лъжа. И в същия ден бях във Враца на литературен фестивал и там срещнах госпожа София Пейчева. Първо, така ни се примоли да дойдем, да представим нишка. Второ, аз си спомням тази прекрасна, хубава първа среща тук, когато представях Глина преди 2 години. И много бързо Кюстендил се намести на картата, сменихме визията, надявахме се много хора да не забележат това нещо, защото това беше единствения град, за който направихме изключение. Но ще ви кажа защо направихме всъщност това изключение. Защото госпожа София Пейчева с нейната нежна деликатност и в същото време приятна упоритост и целеустременост изключително много ми напомни на една от героините в Нишка и това е Зорка. И аз си казах, няма как тази асоциация да я подмина, нали, хем финна жена, хем в същото време с много убедителност и сила, така че успя да купи лозето и съответно да ме убеди наистина, без много да умислим, трябваше да измислим само датата за тук. Но и нещо друго, наистина си спомням по много хубав начин предната ни среща и в подкрепа на това, че не само в лицето на София Пейчева имаме такива хора в този град, ви разказвам случка от преди малко. Като пристигнахме в града, идваме от Монтана, снощи бяхме там, пристигнахме в града, трябваше да се настаним, да донесем тук книги, всички тези логистични неща, при което на мен ми оставаха около час и половина до срещата и си бях наумила, ако имам такова време, да посетя художествената галерия. Любо се опита да ме разубеди 3 пъти. Иди си, почини си от път, така. Преди среща казвам, не, аз трябва да си нахраня душата и трябва да отида в галерията. Влизам в 4:30 в галерията. На среща 2 жени ме гледат изумено. Поглеждам, вие? Аз казвам, може ли да посетя галерията? Ами не, ние затваряме. Ама как затваряте? Пише в сайта, че до 6 часа. Ами сега сме с работно време зимно и сме до 5 часа. Заповядайте утре в 9 часа. Аз казвам, не мога утре в 9 часа, тръгвам. Не сте ли от тук? Не сме. И от дума на дума казвам, че имам представена в Възрожденското училище вечерта в 6 часа. Ама така ли било? Хайде сега влезте в галерията. И до 5 часа каквото видите, видите. И аз съм много благодарна, защото макар и за тези малко 30 минути видях много интересни неща. Изложбата на Стоян Венев. Много така, беше ми достатъчно това, което видях, за да се убедя защо съм дошла в Кюстендил, защото наистина това е град със смисъл и ви благодаря, че сте част от тази вечер. Аз само да допълня, Вики, когато получихме поканата, ние като издателство, защото нашата работа е да се грижим за нея, наистина, не че се опитахме да я разубедим, а да кажем сигурна ли си, може да е до година, Кюстендил, нали, така тежко обикаляне ни предстои. Тя не позволи дори за секунда. Наистина тя много държеше да дойде тук при вас, така че абсолютно искрена в думите си. Заповядай сега да започнем директно да влезем в нишката, така да се каже. Ще ви потопим като за начало в един кратък трейлър, който да разкаже за нишка и нейните героини.
Мария Лалева представи най-новия си роман "Пътища от огън" пред кюстендилци в залата на Възрожденското училище. Добър вечер и добра среща. Фейсбук е услужлива медия. Складира памет и любезно ни напомня за случки, дати и събития, които натоварената и ощетена от динамиката и стреса на ежедневието бедна човешка памет иначе би пропуснала. И така ми напомни, че преди 6 години, през 2018 година, точно на днешната дата в Кюстендил е била премиерата на Мария Лалева на нейния първи роман "Живот в скалите". Повярвайте ми, не сме търсили умишлено този ефект. Приемаме го като символика, съвпадение, че някакви неведоми пътища и нишки я довеждат при нас в Кюстендил винаги по едно и също време. Пътищата, които я свързват с читателите, не са белязани с огнени стихии, но все пак те са пътищата, по които вече книгата води своята авторка. А какво се случи в творческия път на Мария Лалева през тези 6 години? От 2018, когато излиза първият роман "Живот в скалите", е в класациите за най-продавана книга. Оглавява топ 100 на Хеликон за най-продавана книга за 2019, топ 50 за най-продаван български автор 2019-2020, обявена е за най-продаваната книга на десетилетието. През 2021 публикува втория си роман "Пасиансът на архангелите", който също е начало на класациите на най-продаваните книги. Мария Лалева е отличена и с престижната награда "Жена на годината" в категория "Култура" за 2019 година. Да не пропуснем и поетичното й творчество: 3 стихосбирки, "Личен архив" 2013, "Не съм ви ближна" 2016, "Благословете Юда" 2019. И да кажа, че всички споменати книги сте видяли вече при влизането, че са на разположение на своите читатели. И ето ни днес на среща с новия, трети роман на Мария Лалева "Пътища от огън". На 8 октомври, когато беше официалната премиера на книгата в София, до днес Мария Лалева пропътува хиляди километри, посети над 30 града и изпълни залите с множество читатели и почитатели. И това само по себе си е феномен. Ако не бях прочела новия роман на Мария "Пътища от огън", щеше да ми е много по-лесно сега да стоя пред вас и да редя факти и статистики. Само че аз го прочетох и сега трябва да намеря равновесната точка между възторга, възхищението, изумлението, как е възможно един творчески порив да завихри толкова много съдби, да ги прекара през всички възможни земни и небесни стихии, да ги разпадне на съставните им части и да ги събере отново в човешката им същност. И как е възможно всичко това, което ни обкръжава, нажежава ежедневието ни, да придобие такава художествена трактовка, че да те стисне за гърлото, да те разтърси, да те трогне, да те приласкае, дори да те образова. Със сигурност всеки от вас, който е чел книгата, има и множество други въпроси. И тук е мястото да кажа, че формата на диалога ще бъде най-подходяща за срещата ни тази вечер. И аз тук ще спра и ще поканя пред микрофона моята колежка Здравка Николова, която с няколко кратки цитата ще ни потопи в стилистиката и в атмосферата на книгата. Над доброто и злото, над деня и нощта, над ангелите и джиновете, над пророците и шейтаните са законите на живите, законите на живота, законите на Всевишния. 99 имена има Господ и всяко от тях трябва да знаеш кога и как да го произнасяш. До Неговото царство води всеки път, но това са пътища от огън и няма как да ги избегнеш.
и няма как да ги прескочиш тези огньове. Трябва да минеш през тях. Трябва да минеш през тях. Аз съм много щастлива да съм отново тук, защото винаги много хубави въпроси има от публиката и винаги става много прекрасен диалог. Обичам да стоя права пред вас, защото това е начинът, по който да изразят цялото ми уважение, огромната ми обич и признателност за отделеното време, за вниманието и за тия усмихнати очи. А сега за Пътища от огън. Третия роман, както каза моят приятел Жоро Тошев, ти всеки път пишеш роман, който се качваш на Аспаруковия мост, разперваш ръце и се хвърляш. Каквото стане, стане. И така един път се метнах, втори път се метнах, меткам се и трети път. Защото обикновено моите проза минава между Санна и Расниго. Предполагам, че и с този роман ще бъде същото. Но аз съм много щастлива всъщност, когато се получават крайни оценки по една единствена причина. Щом нещо предизвиква да и не в двата диапазона крайни, значи нещо се е случило. И всичко това няма да мине като глас през пустиня. Докато Живот скалите, този така обсъждан, продаван роман, беше плод на една Мария Лалева, която изживяваше изключително вътрешна рана, която лекуваше чрез писане. Пасианса на архангелите е онази кадифено състояние след раната, когато тя вече не боли. Гледаш белега, имаш спомени, но спомена за болката си е отишъл. Това е най-прекрасното време човек да се срещне със себе си. Пасиансата на архангелите трябваше му доста време да изтече, защото там имаше много истински истории, които аз превърнах в разказ. Първоначалната идея да разкажа всичко от името на кучето не се получи, защото изведнъж ми разказаха историята на Юстина и тя превзе всичко и най-вече превзе мен. А пък Пътища от огън имаше съвсем друго име и е написано преди Живот скалите. Това е нещо, което като история аз бях започнала много отдавна, защото ми бяха разказали една история на един бежанец. Мене грам не ми хареса и така си я украсих, сложих едно момиченце, то онемя и все нещо не се получаваше. Някак си връщах се към този ръкопис. Отварях файла, затварях го до преди 2 години, когато всъщност разбрах какво му е липсвало. Липсваше му небето. Липсваше му учелника, който е чел книгата, знае кой е учелника. В моите книги не може да няма един шантав герой. Баба Анастасия, която пророкуваше и говореше с небето, Юстина, която редеше пасианси с архангелите. Тук имам един учелник. Разбира се, че имаме и скали. Така не може, човек трябва да си спазва традициите. Имаме отново мистика поне се старае да е в най-елегантния вид. Да звъни и когато някой от героите залитне, да има кой да го подбутне. И да го върне в пътя. Когато някой от героите имаше въпроси или болки, да има кой да му преведе думите на небето и да му спусне онова утешение и онова спасение, от което човека има нужда. Защото винаги имаме нужда някой да ни подсеща за няколко неща. Първо, че не сме само тяло и разум и его, че имаме една красива душа, че имаме един божествен огън в нас, който всъщност е може би най-красивото проявление на огъня в нашите дни. И така се роди учелника, който живее там горе на скалите, почти като Исихиаст, и разговаря само с който успее да го чува. Това е онзи штрих в романа, който ми беше толкова необходим, за да чуваме думите на небето в иначе много черната действителност, в която живеем.
Сега журналистите, понеже преписват от едно и също място и ще прочетете, че това е книга за войната, бежанците, така. Това не е книга за войната и не е книга за бежанците. Да, главният герой е сирийски бежанец, асистент по история от Дамаския университет, който губи цялото си семейство и тръгва към Европа, където са роднините му, но стига пътя му до България. Ето, това беше големия сблъсък. Всъщност цялата история се развива в един наш малък пограничен град. Защо малък? Защото аз продължавам да твърдя, че малките градове, ако има точна снимка на обществото, тя е в малкия град, не в големия, където всички сме анонимни, забързани, политизирани до край. В малкия град все още се е съхранило това нещо, което той успява да види. Топлина, човещина. Да, всички се познаваме. Всички знаем за другия дори неща, които самия той не знае за себе си. И потопен в цялата тази атмосфера, този нелегален бежанец, който загубва при определени обстоятелства сестра си и тръгва да я търси, минава през много огнява, през много перипетии, минава през учелника, за да стигне до най-голямата метафора в тази книга. Това е изоставената гара. Както моята приятелка психоложката каза, трябва да се занимавам с тебе много активно, с твоята страст по изоставените гари, стари къщи, напукани. Но всъщност това е поезията в тази книга. Исках да има една стара гара с шперплат по прозорците, който я чел знае колко. Така с любов съм описала тази разруха. Исках да има един перон, на който никой не се появява, едни релси от никъде за никъде, които влак няма да мине скоро и може би никога няма да мине. Превзети от растителност. Толкова прилича на нашата действителност. Бившо оживление. Там, където някой някого е чакал, някой някого е посрещал. Цялата тази поезия побих един клошар. И той се оказа любимеца на абсолютно всички, които са прочели книгата. Стихове на кюстендилската поетеса Радосвета Златева бяха поместени в Международен литературен алманах. Повече за творчеството на Златева може да видите в следващите минути. Казвам се Радосвета Златева и 28 години съм била 38 грешка, съм била учителка и 22 в медиите, журналист и рекламен специалист. Родителите ми бяха учители, баща ми много държеше на моето възпитание и ме възпита в силна любов към литературата. И първото си стихотворение написах, когато бях в първи клас. И след това, на 17 годишна възраст, учих геодезия и картография, строителство и архитектура в град Враца, в техникум Колюфичто, където бях наградена с книгата «Факел». Правеха конкурси между учениците и така се започна, за да се стигне до днес, до одобрението ми и влизането ми в Международен алманах, който е кръстен книга со света, т.е. книга за целия свят, която е преведена на 4 езика. И стихотворенията, които те са подбрали, са за България и за българите. И тук са ме написали Радосвета Сръндева, град Кюстендил, Република България. Преди няколко дена получих на имейл покана за фестивал, който ще бъде в град Минск, където на кръгла маса всички автори ще се представят, ще декламират, т.е. презентация ще се направи, но ще има и много художници, т.е. ще има
изложба на художници. И трябва да ви кажа, че тук в тази книга от всички автори има автори от Индия, от Германия, от Израел, от Холандия, от Сърбия и някой да не съм изпуснала, но както и да е, хората са много, но най-много са от България. Дали ни обичат руснаците или какво не мога да кажа, но така са постъпили повече, или просто българите са си заслужили, защото са достатъчно надарени. Това е характерно, че сега в срок от 3 месеца ми излязоха 4 алманаха. Този, разбира се, е най-важният и аз за това него го представих най-напред. Следващия алманах, който излезе, беше в град Козлодуй, по следите на козлодуйските думи. Но тук си беше получил един малък фал, едно мое много хубаво стихотворение, го намерих под името на друг автор. Помислих си, че автора си го е харесал и просто си го е приватизирал, но се оказа, че не автор е виновен, а е виновна самата редакторка. И тя, когато започна представянето на книгата, каза: надявам се, че няма да ме санкционирате, защото на много беше допуснала грешки. А от моите материали беше отрязала доста много. Аз разбрах защо, но няма проблем. То пък се показа така, че в Славянски глас ги пуска колежката от Добрич. Аз си казвам колежка, защото тя също пише и публикува непрекъснато. Следващото нещо, което излезе, Под лъчите на слънцето, много хубава книга. Тук са ми отпечатали абсолютно всичко, без никакви корекции и съм с най-много произведения представена. И след нея излезе в град Димово алманах, който аз не успях да го получа, защото не успях и да стигна до там. Казаха, че абсолютно всичко е раздадено и не може да ми предоставят никакъв. Това са сборници от 2014 година Съюза на независимите български писатели, където аз съм председател на авторите от град Кюстендил. Това ми е членската карта. След него излезе следващия юбилеен сборник, също така с автори от Съюза на независимите български писатели. И там винаги се казваше, че поезията е перла в короната на литературата, че поезията е чудо и в този съюз членуват изключително много възрастни академици, ето такива. Ние с Ева Константин бехме най-младите, които тогава ни приеха. Следващи неща, това са списание Жизел, които се отпечатват в град Добрич и във всяко едно от списания има мои произведения. Не угасва и светлина. 2009 година излиза, посрещна се много хубаво, но в Банско, в Благоевград и в Разлог. В Кюстендил не. Но аз в Кюстендил изключително раздадох просто подарък
на много хора и много хора знаят, че за нея това е характерно, че графиките в нея са на най-добрия график на България, Евгений Босяцки, който отдавна не е между живите, но това, което е оставил, просто е много хубаво. С няколко линии, толкова нежно нарисувано. Ето, дори може и да ме позне човек. Тази книга, в нея има цветни картини, които са на нашата художничка Надя Павлова, Дървото на живота. Само че лъчите много не личат добре, тъй като все пак е нещо като репродукция. Вътре има и картини на Живко Грозданов, също кюстендилски художник, който изключително рисува селски къщички, гори, такива, но много красиви. Тук също на Евгений Босяцки има график. И нататък продължават. Затова искам да кажа. Това е едно мостче в град Враца. Това е Врацата. Тази картина за първи път я нарисува Надя Павлова, без да е ходила на Враца. Просто така, казва, ми дойде, така я нарисувах. И тя дори не е имала тогава материали за рисуване, а го е нарисувала на един кариран лист, който личат линиите. Но, както и да е, Надя Павлова е увековечена в тази книга с нейните картини. Това е литературен алманах, който го издаде Йордан Станков с всички кюстендилски автори до момента, когато беше. Това са анонимни поетични конкурси, извършвани от читалище Зора. Имам една детска книжка с гатанки, пекни слънчица. Това е едно изречение, което някога моята баба ми казваше, една римушка. Пекни слънчица, за бобово зрънчица и така нататък. И аз просто харесах. Сложих заглавието. И сега, ако ме слушат деца, само една гатанка ще им кажа. С черен фрак, с бяла риза, от морето излиза. Що е това? И следва югозападен гайд, където ми е направена рецензия на книгата "Не угасвай светлина" и "Славянски глас". Това е вестник, който излиза в град Добрич, но за него е интересно, че той е създаден много отдавна. Искам да кажа, че на читалище Братство съм подарила много книги, включително и сборниците на Съюза на независимите български писатели. Тук са 3, тези 2, има и други. Имаше един шкаф, в който се събираха, но този шкаф не знам защо сега го няма. Както и да, може да са го преместили някъде. В общи линии е това, но аз смятам, че за 3 месеца съм успяла да влеза в 4 алманаха, като единия е международен, книга за цял свят, така се превежда, и тук пише "Сборник произведения на разних език мир". И аз пиша на всички теми. Аз съм написала толкова много неща, но някак си съм много критична и не пускам всички. Но мога да прочета това, което те са го написали с големи букви, защото са го харесали. Точно това за българката, което е озаглавено "Българка, българки". Самодиви, красиви, с коси
разпиляни песенни, сочни небесно-сини лунни кристали, български горди, бяла и древна премяна, нека се чуят думите ви дълбоко в душата стаени. Извикайте с пълен глас, ще ви слушат всички в захлас. Какво ви зове, какво тъй много ви радва, та светите с бяла добра светлина, майка, природа, любов или родна страна. Отвоете победите си с вдигната горда глава. Вие сте деца на древна и велика земя. Затова чуйте сега. Изстъпва българката от юртата до султана, все с изящните стъпки на Гергана. Изворът ли е белоног или душата на Гергана? Като на Ботевата Стояна, нито една не давам в замяна. Нещо, което мога да очакваме, да събера всички неща в една книга, но аз имам толкова много започнати, писани, недописани, но нямам време да седна един ден и да ги дооправя. Но интересното е, че освен на стихове, пиша и разкази, и гатанки за деца. И то като учителка трябваше да се проява. И тая книжка с гатанките, тя става за деца от предучилищна и училищна възраст до 4-ти клас. Възможно е да има и за децата, защото или пък една отделна хумористична, защото хумора ми е черен, но е силен. И ако представлява интерес, мога нещо да прочета. В съвременен вариант, малка спретната каштурка с 2 коли отпред и 1 самолет. Роднинска. Българи, братя, сестри, братовчеди, не бъдете помежду си людоеди. Днешно оцеляване. От доноси езикът му се износи, но винаги беше сит. Избираеми, не забравяйте настоящи величия, че времето ви води към името бившия. Непокизъм. У нас не ползват сепуко, защото тези, които го заслужават, от нищо не им пука. И така нататък, да не ги чета всички. Безцеремонна корупция, от мравешки яйца в търбуха и от челно пило се издуха. И така нататък. Да не четеме цялата книга, мога и с хумор да изкарам също така една книжка. Ами, това забравих да кажа, че съм написала роман, но този роман все още се бави, отлежава, защото са ми необходими още данни за героите, които са вътре, но има нещо много интересно, което го има в тази книга, за която забравих да кажа нищо. Тя е също поредния алманах от Конфедерацията на българските писатели Бургас, респективно град Враца. И тук има един много интересен разказ от кога сме ние с теб на тази земя. И се оказва среща на 2 души по телефона само след 57 години, когато те не са се виждали изобщо. И говорят си какви семейства са създали, какво са завършили. И накрая аз се сещам и питам: вярваш човек ли си? Да. Ами тогава имаш ли чувството, че някога
освен човек, си бил и нещо друго. Да, какво? Риба. И знаеш ли защо риба? Защото вероятно това са някакви спомени от минали животи, като две риби, които плуват в море, в вода, океан или не знам какво. И ето моята внучка ги е нарисувала там.